Уважаеми зрители, продължаваме с студио 18 по една тема, която вълнува огромната част от българите, които обичат все пак най-популярния наш отбор, Левски. Тези, които не го харесват и не искат да гледат, просто да превключат канала, защото всички останали имат право на следващите няколко минути. Ще си поговорим за това какво се случи с Левски през тази година, с българския футбол също, с господин Никола Бошняков, който беше доскоро член на управителния съвет на Тръсиня България. Здравейте! Здравейте! Нека да започнем малко по-далече. Тая година беше трудна, коронавируси, пандемии, мачове без публика. Това не е ли малко демотивиращо? Все пак ние сме привърженици и знаем, че футбола без публика е малко незавършена история. Да, футбола без публика е направо безсмислен, но пък получи се така един контраст, доста многозначителен бих казал, защото както публиката отсъстваше от стадионите, нали, конкретно за тая на Левски говорим, така се получи една невиждана до сега нейна мобилизация вън стадиона, понеже имаше моменти на живот и на смърт по отношение на клуба и се оказа, че единственото нещо, което може да го спаси, са привържениците му и те успяха, защото ето, края на годината дойде, Левски все още го има. Не само, че го има, това, което чухме от отчета на мажоритарния акционер Наско Сираков, всъщност привържениците на отбора са събрали някъде около 5 милиона лева под най-различни кампании, като тук вероятно не се отчитат и тези билети от виртуални билети, с които въпреки всичко се изкупуваше стадиона без да се присъства. Това е нещо без аналог в историята на българския футбол и наистина трябва да служи за пример на много други привърженици на други отбори, които много приказват, обаче като се стигне до някакво реално действие, като че ли малко се разсейват. Еми, то всъщност имаше момент, в който трябваше да се стигне до конкретни действия от тяхна страна. Конкретните действия доведоха до такъв резултат, че в момента те самите не са съвсем наясно на кой отбор са привърженици, защото има две ЦСКА-та и немалък брой хора, които твърдят, че са все още привърженици на този отбор, който си отиде. Добре, да кажем няколко думи все пак за този дух на левскарската публика, който е предаден от много поколения назад. Не беше ли той в основата? Защото това не беше една акция, в която няколко човека, които направиха големи дарения, спасиха, а всеки един човек, който... Наистина, аз познавам хора, които нямаха възможност, даваха по 5, по 10 лева месечно. Други хора, които си купуваха артикули, дори които не им стават като мене, защото моят размер трудно се намира. Обаче, въпреки всичко, това е някакъв вид съпричастност. Има нещо скрито отзад, което е добре известно в синята общност, но така не излиза, за съжаление, извън нея, защото не е достатъчно добре отразено. Като казваме, че мобилизацията на привържениците е без аналог, това е така, ако ги сравняваме с тези на други отбори, но истината е, че от много години насам лескарската общност е изключително активно ангажирана във всякакви благотворителни кампании и каузи. И дори в последната седмица това, което до мен е достигна само чрез Фейсбук, са едни така наречени синя коледа кампании, които не се случват за първи път, като те започнаха от Велико Търново преди много години. Поздрави на Калин! Тъй като Етрополе, Смолян, Шумен също участват много активно и вие сами разбирате, че това са точки, които покриват цялата страна. Така че лескарите имат опита да бъдат съпричастни към страданието на другите хора и очевидно, когато става вече въпрос за това, което ги сплотява всички, там няма изобщо място за компромис и се действа 5 милиона лева. Това е наистина сума, която трудно може да бъде възприета от привърженик на който и да е друг отбор. Като добавим към това и един също така доста неприятен факт, а то е, че Левски също се е най-ощетения отбор от приходи от билети заради това, че нямаше посещения. Тази сума всъщност ще бъде доста по-голяма, ако стадионите бяха отворени. Да, има го и това. Въпреки, че закупихме доста абонаментни карти, има хора, които буквално в последния момент решават, че искат да отидат на матч и го правят, но такива са реалностите през тази година, че отговорността към
обществото и сънародниците ни е над всичко в момента и трябва всеки да се съобрази с вируса, който бушува около нас. Да. Отношенията между организациите на привърженици на Левски и между ръководството на клуба през различните години са минавали през най-различни така видове, бих казал и спадове, и доверие, и недоверие, и така нататък. Струва ми се обаче, че сега към момента наистина имаме абсолютно единодействие. Правилно ли така отстрани разчитам ситуацията? Има търкания, както между привържениците, така и по линия на комуникацията между ръководство и на някои от основните организации, но те съвсем резонно остават някак на заден план в момента, защото наистина мисля, че би било безобразно да позволиме така егото и някои по-древни неща от Левски да доминират. Особено имаме едно знаме, което често се слага в сектор Б и на него пише никой не е по-голям от Левски. И това трябва да е кредото на всеки един от нас. Да, надявам се да е така. Още повече, скоро дойде една друга така положителна за мен новина, че бившия собственик Спас Русев, който, въпреки че повечето от нас знаят, че той общо взето няма някаква история с Левски, така почти на сила беше принуден да вземе акциите на Левски, но въпреки всичко той явно се е запалил от тази искра, защото сега помага пък за връщането на Обертан, което значи, че цялата тази общност се разширява, някакси има някаква магия във всичко това. Има някаква магия и тая магия най-силно може да бъде усетена, може би, като погледнем някои от чуждестранните футболисти, които са били в Левски. Особено някои от сръбските футболисти, като Боян Юргачевич, те останаха да живеят с клуба. Някои от тях могат да ги видите на трибуните, въпреки че от години вече не са част от отбора. Щом чуждите успяват да се запалят това нещо, значи това е най-добрият показател, че наистина има нещо. Да, и още повече те са продължили своята дейност в други клубове, които са били по-богати от Левски и са взимали по-големи заплати, обаче не са усещали това, което имало тук. Аз, например, се сещам един Предрак Пажин, който си ходеше в агитката на Левски. Сещам се как Славиша Стоянович, когато вече беше напуснал Левски и беше треньор на националния отбор на една от балтийските държави, дойде седна в А-сектор сред публиката, моя син ходи се снима с него и така нататък. Това са неща, които правят впечатление, още повече те не са правени показно. Нито Пажен, нито Стоянович, нито други са ги снимали просто е така, защото те са се нагласили, те дори не искаха да парадират с това. Наистина този дух го има. Ами да, ние говорим все пак за един тежък период на клуба, който в момента и финансово, и чисто от към спортни успехи. Това не са хора, които имат интерес да се показват колко големи лескари, защото истината е, че ние тук се шегуваме с моите приятели често. В момента да си лескар е повече болка, отколкото нали, някаква привилегия. За съжаление не е шега това, ама дано някога да се поправят нещата и това да е скоро. Нека да разшири малко нашия разговор, да се опитаме да, след като откроихме вече позитивния пример за това как едни привърженици все пак спасиха поне на този етап своя отбор, има светлина в тунела, вече има генерален спонсор, появяват се и други, които помагат на отбора. Надявам се, че вече движението ще бъде само в позитивна посока. Но ако погледнем българския футбол като цяло, какво е вашето мнение за първенството? Не оставате ли с усещането, че някакси като че ли голяма част от мачовете са свирени предварително? Безобразно съдийство, такова, което до сега не е имало от години наред, тенденциозно, нали? Защото ние говорихме тук с колегата Тоцев, който също е водещ, който също е голям левскар. Всеки съдя може да сбърка, но то се вижда кога е тенденциозно. Нали? Чак такива тенденциозни осъждания като тая година не е имало много отдавна. Струва ми се на мен, че нещата са, няма да кажа комплексни, но има два компонента в тях и те отразяват, всички сме чували нали, тази приказка, какъвто ни е, каквато ни е държавата, такъв ни е и футбола, макар че аз не обичам да съм негативен, тя държавата ни е така, каквато ние сме си я направили. Нали, ние не сме пуснати тук с парашют преди два месеца, за да се оплакваме, но тенденциозно съдейство има, корупция има, но за мен проблема в българския футбол, както и като цяло в България, е наравно не само корупцията, но и некомпетентност. Категорично мисля, че двете неща са еднакво време, както за спорта, така и за управлението на страната като цяло. Какво беше? Не стреляйте по пианиста, той толкова си може.
Е, да. Така, защото, добре. Между другото, да. Имаше, не мога да сетя в коя книга, точно за един виртуозен музикант, така беше определен той, че всъщност свири фалшиво само когато иска. Ако нашите съдии бяха малко по-в час, дори тенденциозното им съдийство нямаше да бъде толкова лесно доловимо, но то е просто скандално това, което наблюдаваме. Да, скандално, и то не с това, че се свири винаги в посока на един отбор, защото ние свикнахме, знаем кой е отбора, всичко ни е ясно. Въпросът е, че в много от случаите вече се нагласява дори неща, които не е редно да се нагласяват. И в заключение искам да ви попитам нещо, което е голяма болка. Аз съм все пак от поколението, което си спомня Съединените щати 1994 година, всичко, което се случи там. Чудото преди това изобщо да се класира, защото това беше не Божия ръка, ами направо Бог и много ангели и свети покрай него го направиха заедно. И сега като гледаме българския национален отбор като един брашнен чувал, кой мине го поотупа, унизителна история изобщо. Има ли някаква връзка между състоянието на българския национален отбор с това, че много малко отбори налагат български футболисти и млади? Изобщо има ли някакъв лъч надежда там? От една страна, детско-юношеските ни школи не са на ниво и това не е новина за никого. Ние примерно виждаме Сърбия и Хърватия, страни, които са съизмерими с нас по всеки един показател, какъв пласмент имат на футболисти зад граница. И другото, което е, че нашия национален отбор така от доста време насам е използван за витрина, само че той, за съжаление, не излага най-доброто, което имаме ние като потенциал. По-скоро интересите на собственици на различни клубове да продадат някакъв футболист зад граница, без значение от качествата. Тоест, все пак да се надяваме, защото в крайна сметка, както и тогава нямаше шансове да се случат, нещата се случиха, надяваме се и сега да се случат. Добре, благодаря ви за това участие, господин Бошняков. Поздрави на нашите приятели, вашите домакини от Бяла Слатина, където се намирате в момента. Празнувайте и се пазете въпреки всичко. Една успешна година да си пожелаем в следващата година, нещата да тръгнат нагоре и в крайна сметка Левски да намери своето място там, където е, именно в върха на своята таблица, защото моя син, който е на 10 години, вече страда, че казва, ти си виждал толкова пъти Левски шампион, аз нито веднъж. Обещал съм от това нещо скоро да се промени. Надявам се да не съм го излъгал. Ами, аз само да кажа в заключение, аз на 10 години за първи път отивах на матч на Левски и от сърце му пожелавам нещата, които аз като ученик съм изпитвал на стадиона, да достигнат и до него. Нека бъде той свидетел на такива успехи и на такива матчове, каквито видях аз през 90-те години. Така е. Благодаря ви много за това участие. Весело изкарване на новогодишните празници. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че бяхте част от този разговор, част от тази емоция. Запазете доброто от него и в настроението, което ще имате покрай новогодишните празници, които предстоят. Приятна вечер!